И така, твой ден продължава. Видяхте какво се случва до момента по отношение на спора за конституционните промени в пленарната зала. Повече в обобщението и на колегите, които следят дискусията в новините. Сега, видяхме и предизборния каш. Това означава, че влизаме в политически анализ на местната кампания. Здравейте, казвам на колегите ми Виктор Иванов от 24 часа и Асен Генов, водещ на Контракоментар. Здрасти. Здравейте. Как сте? Добре. Извън трафика, извън ежедневието, питам как сте и как ви изглежда кампанията, изобщо всичко, което се случва пък и на национално ниво, защото протеста на миньорите, енергетиците продължава, блокадата на Тракия остава. Същевременно сериозен спор в пленарната зала за конституционни промени имаме, на лице и внесени подписи за вод на недоверие. Право на избор, с кое да започнем. Аз докато чакахме, гледахме господин Христов от парламента, и ме обзе смесено чувство на не точно носталгия, но на едновременно така, смях и тъга. В много жалка роля ми изглеждаше господин Христов и някогашното величие на СДС тотално се отдави, сякаш погълнато от така, вълната на ГЕРБ, която го отнесе. Толкова безличностно и толкова да не може да каже собствено мнение. Нали? Слушах внимателно разговора, той не може да отговори нито един въпрос внятно. Общо взето като заприличам и на отговорите на журналист, който се опитва да обясни рязката си политическа кариера. По същия начин, нали? Господин Христов ми седеше. И това е тъжно в крайна сметка, 30 и колко години след някогашното СДС, което събираше стотици хиляди по Софийските улици, носеше със себе си идеята, обещанието за европейското бъдеще, да намери такъв тих и спокоен пенсионен пристан, нали, в подполите на една от големите партии в България. Някакси, ако това е рекапитулацията на прехода, е много жалка история. Това са ми настроенията тази сутрин. Може да е взел 36 заплати, както успеха на миньорите. Нещо такова, да. Но не е евродепутат, нали, да речем, да е евродепутат, нали, да го обсъдим, но не е. Ми сега това му се е паднало, това е имало свободно. Направо реално ме е страх да попитам за твоите настроения, искам да ти кажа. Не, много интересна ситуацията, защото миньорската стачка за първи път превръща местни избори в национални. Този месец няма да чуем абсолютно нищо от посланията на кандидатите за кметове, коя уличка ще направим, коя градинка и как ще сменим кружките. Размива ли се, между другото, наистина кампанията според вас заради тези национални въпроси? Тя е заглушена, тя е изведена на национално ниво. Заглушена, да, между другото, това е точно. Дали е заглушена? Миньорите, промените в Конституцията, включително вота на недоверие, ще доведе до още една седмица заседание на парламента. Да, трябва да има извънредно заседание, между другото. Да, другата седмица ще си заседавате извънредно, защото той си има правилник за дебатирането. И това е много хитро, между това, другото. Това обаче, на да, не е ли ход? Като абсолютно премислен ход, за да има заседания по време на предизборна кампания? Те играят по правилата. Правилата пише, че от 3 до 7 дни. За мен въпросът с протестите и стачките на хората, които са ангажирани в басейна Марица Исток, мини Марица Исток, е отново за пореден път, и с теб смисля, че сме го говорили това нещо, страхотен комуникационен проблем на политиците. Съдбата на тази индустрия, нека го кажем, струва ми се е предопределена. Ако следим тенденциите, нали, в световен план, енергетиката и така нататък, ако вкараме и тежкия разговор за зелени сделки, въглеродни емисии, тя е предопределена тази съдба. Има, ясно е какво ще се случи. Дори има индикации, че част от играчите там, нали, те са три мариците, се оттеглят сякаш от пазара. Но няма нищо ясно, струва ми се, обяснено на тези хора, които работят там, тези 12 000 души, които са ангажирани конкретно в тази индустрия, в тази работа. Те нямат ясна идея какво следва от тук нататък, нали, стъпка по стъпка. Точно това също си говорихме преди малко, че ако има ясна идея, да речем, част от този регион, тя със сигурност трябва да бъде подложена на рекултивация на целия регион. Една част от работещите, ако вече бъдат ангажирани в някакъв процес на рекултивация, другите, които работят, копаят, да видят, че някой се тях закопава, съвсем образно се изразявам, те ще имат спокойствие. Когато нямат спокойствие, тогава идва страха, генерира ирационално мислене и идва някой политик, който не се интересува от истината, а се интересува от своята електорална тежест и започва да говори някакви глупости, нали, за окупационния режим в България, нали, за колониалните правителства и подобни фантасмагории.
И тези хора, не знаеки своето бъдеще, а там, нали, и това обсъждахме, работят и цели семейства много често. Не е само, нали, главата на семейство, който изкарва най-многото пари. Тези хора започват да се страхуват. Страха плюс и рационалното мислене, плюс незнанието, ни дава тази ситуация, в която не знам дали си за комуникационна грешка не говорим. Можеш ли нещата да се случи? Говорим за груби лъжи. Няма политик, който е бил на някаква власт в България в последните 30 години, който да не е ходил да лъже точно тези хора в мините и в тези. Това между не е първи протест, да кажем. Ма не, смисъл, нали спомняме, че само преди няколко месеца Кирил Петков и Асен Василев ходиха да се подписват как никога няма да закрият мините. В смисъл, при ясното съзнание какво трябва да бъде направено. Нали? То вече всичко беше ясно, не беше изпратен документът в Брюксел. И те отидоха и се подписаха това, ако не е лъжа, какво да е. Понеже времето ни приключва наистина, този път не преценихме добре нещата, искам на финала да ми кажете за местната кампания, ако върнем топката към местните избори, доколко предизвестен е развоя на тази кампания или за първи път виждаме в големите градове, ако гледаме хайде към София да се концентрираме, доколко са, колко са неизвестните. Днес представяхме едно проучване, първо такова с сондаж на нагласите. За София неизвестната е единствено. Кои двама от трима ще стигнат на балотаж? Нали? То е ясно. Терзиев, Хекимян и Ваня Григорова. Като, нали, моите опасения са, че за първи път ще вземе БСП да вземе по случайно в София заради качеството на другите две кандидатури. Но ще видиме. Да, господин Генов. Ами и тук отново, добавям още един въпрос. Отзвука отново, от местните избори. Отново комуникационен проблем. Нито Терзиев го познаваме като политик. Ние знаем неговата публична история на неговия бизнес, IT-бизнес. Нито Хекимян го познаваме като политик. Ние знаем неговия публичен телевизионен образ и доколкото следим, нали, новинарския живот в страната, знаем неговата работа като шеф на новините на телевизията, която излиза. Но и за двамата не знаем нищо като политици. Ваня Григорова, тя пък какъв политик е? Тя е синдикалист. Нали? Тя постави условия на БСП, че иска хора от синдикатите да са в листата. Това също повдига въпроса за това какво всъщност са синдикатите у нас. Аз не знам дали това е истинска кампания, предизборна кампания или е по-скоро рекламна кампания на политически брандове. На политически брандове. А отзвукът какъв ще бъде от местната кампания на националната политика? Никакъв. Никакъв? Никакъв, абсолютно никакъв. Нито ще сбърка ротацията, казвате, нито ще сбърка мнозинството, което се оформя в това, че се ослагам и движението за права, значи, и свободи. Нито ППДБ, нито ГЕРБ, нито ДПС, които подкрепят не коалицията, имат интерес от пресрочни избори. Никой от тях не би оставил властта отново в ръцете на Румен Радев. Достатъчно се нападиха. Опозицията в лицето на БСП, на Възраждане, има Купейкини, Има такъв народ, е нефелна. Тя, освен да прави процедурни трикове, тя не може да предизвика истинска реакция. Е в тази ситуация, какво да очаквам? Коментирахте с Христов офертата на Борисов хора от ДПС да са министри. Да. Толкова значима е фигурата вече на Пеевски. Нали, Пеевски 23-та не е Пеевски от 13-та година. Че аз няма да се чуда наистина в опаковката на евроатлантизма, в опаковката на противодействие на безспорно вредното присъствие на президента в българската политика през неговите служебни кабинети, да ни се предложи поредното неясно съдържание на целофана. Нали, само и само да има правителство и да не се допуска служебен кабинет. След днешната покана на Борисов съм почти сигурен, че при ротацията ще се появи министър, който е свързан с ДПС. Пеевски е достатъчно доста компромисна фигура, защото да не е премиер. Мисля, не ви ли прави впечатление, че откакто имаме сглобката, нещата върват по сценария на Борисов. Имаме Борисов предлага нещо, подскача Кирил Петков, почва да къса ризи, след това се минават една седмица, Борисов пак го подмята, този път Кирил Петков вече е по-спокоен и на третия път то става както го е поискал Борисов. Да. Борисов предлагащия, Пеевски успокояващия и решаващия проблеми и Кирил Петков подскачащия, възразяващия. Детето в пясъчник. Благодаря ви, господа, за този анализ. Ще ви очакваме отново до финала на предизборната кампания. Поне още веднъж да се видим, а вече след като приключат местните избори, ще има още какво да си говорим и ще видим тогава
кои са новите кметове на практика и кого са избрали гражданите на страната ни в отделните населени места. Оставаме с Народното събрание. Уважаеми зрители, останете с програмата на Нова Нюс. Пожелавам ви хубави събота и неделя и до понеделник точно в 9 отново да бъдем заедно.